своите аргументи. Ще трябва обаче да го докаже и през пролетния дял от шампионата, защото сега вече феновете на Холщайн Кил имат правото да мечтаят за нещо голямо, за нещо историческо, ако Холщайн Кил след изиграването на последния кръг преди лятната пауза е на място, даващо право на участие в елита. Уважаеми зрители, с това се разделяме от Холщайн стадион. Краен резултат: Холщайн Кил, Хановер 9-6, 3-0. Бавария се пребори с зимната стихия. Сега наред е футболната конкуренция. Първо Леверкузен, после Байерн. Штутгарт обаче чувства, че му е отредена по-съществена роля от тази на арбитър в борбата на върха. Швабите искат самия връх. Гледайте Байерн, Штутгарт. Неделя, 17 декември от 20:30. По Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Сезона не започна добре за Сан Антонио, въпреки привличането на френското чудо Виктор Уебаняма. Победите идват трудно за шпорите, които в поредния си мач се изправят срещу Ню Орлиинс. Пеликаните изглеждат солидни и са амбицирани да направят сериозен пробив. Те вече победиха съперника си веднъж у дома, но могат ли да го направят и в щата Тексас? Гледайте Сан Антонио, Ню Орлиинс. Неделя, 17 декември от 22:30 по Диема Спорт HD. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Уважаеми дами и господа, пренасяме се на Сейнт Мери стадиум за сблъсъка между Саутхемптън и Блекбърн. 22-я кръг на Чемпионшип предложи страхотно дерби на Източна Англия между Ипсуич и Норич. Сега сме на южния бряг за любопитния сблъсък между светците и техния съперник от страната на класирането. Легендата на домакините Мат Лютиси е на трибуните. Надявам се, че ще можем да го видим малко по-късно или в хода на двубоя. Йондал Томасон се надява на добър резултат за Ровърс, който до тук редува общо взето или победи, или загуби в своите мачове. 10 по 10 спечелени срещи и поражения и само едно равенство за Блекбърн, който преди този кръг е на 9-то място с 34 точки и е доста близо до шестицата. Това е състава обаче на Саутхемптън, който е на 4-та позиция.